Историята на Асимо. Асимо е един от най-усъвършенстваните хуманоидни роботи в света. За да разберем какво представлява компанията Honda, трябва да се запознаем с нейните изследвания и разработки в областта на хуманоидната роботика. Роботиката изисква върхови нива на технология и иновативен дух. Тя означава постоянна грижа за улесняване ежедневието на хората чрез увеличаване на тяхната мобилност, фокусиране върху обслужването на клиентите и създаване на продукти, които да облагодетелстват обществото. В свят, създаден за хора, първата задача на инженерите бе да създадат крака, способни да ходят самостоятелно. През 1986 година първият експериментален хуманоиден робот на Honda E0 прави първите си успешни крачки, но все още е твърде рано да се говори за истинско вървене. На робота E0 му отнема около 5 секунди да направи една крачка. Той може да ходи само по права линия. Познато още като статично ходене, този тип движение на краката е различен от начина, по който вървят хората. Затова инженерите на Honda започват обстойно да анализират човешкото равновесно ходене, за да могат по-добре да разберат механизмите на движение. Как точно се движат коленете, когато хората вървят? Колко натиск поема всяка става? Каква е средната скорост на вървене? Инженерите установяват, че когато хората вървят, те сякаш губят равновесие, като че ли всеки момент ще паднат напред. Типът вървене, падайки напред, е трудно да бъде пресъздаден от робот и е предизвикателство, с което никой до този момент не се е справил. 1988 е ключова година, тъй като експерименталният робот E2 съумява успешно да имитира динамиката на човешката походка. E2 вече може да ходи върху гладка повърхност със скорост 1,2 км в час, като последващите роботи от серия E постигат значителен прогрес. Но всички роботи от серията E нямат торс. След като вече са достигнали нивото да контролират движенията на краката, инженерите могат да продължат напред към следващото голямо предизвикателство – създаване на завършен робот с възможно най-леко и ефективно тяло. Разширява се и също така научно-изследователската и развойна дейност по усъвършенстването на движенията на ръцете и дланите на робота. Тези усилия довежда до представянето през 1993 година на P1 – първия прототип на хуманоиден робот на Honda. Висок цели 191 см, тежащ 175 кг, роботът има доста груб вид, но сам по себе си е постижение, защото най-накрая е създаден първият хуманоиден робот. При втория прототип на хуманоидния робот P2 през 1996-та инженерите постигат редица подобрения. Чрез усъвършенстваната технология за контрол на стабилността се постига по-гъвкаво движение на краката. P2 вече върви плавно във всяка посока, по неравни повърхности, а също така запазва равновесие, дори ако бъде бутнат силно или стои неподвижно. Посредством безжично дистанционно управление той може да изпълнява лесни задачи, като бутане на количка или разхлабване и завиване на болтове. Висок 182 см, тежащ 210 кг, P2 вече притежава всички необходими устройства за работа. 9 месеца по-късно, през 1997 година, е създаден изцяло нов прототип – P3. Той е представен като първият изцяло самостоятелно ходещ двукрак хуманоиден робот. P3 е с ръст 160 см и тежи 130 кг. P3 вече може да ходи по-бързо, със скорост 2 км в час, изключително балансирано и плавно, а мозъкът му има изчислителната мощ на 30 персонални компютъра. На следващия етап по пътя към сбъдването на мечтата, инженерите приемат предизвикателството да създадат нещо, което да функционира в реална човешка среда, за да го подготвят да помага на хората. Така се появява Асимо, абревиатура от усъвършенствана стъпка в иновативната мобилност. Когато е представен за първи път през ноември 2000 година, Асимо е висок 120 см и тежи 52 кг. В сравнение със своите предшественици, Асимо постига по-добър баланс, стои стабилно на краката си, движи се по-бързо, има още по-стилен дизайн и е способен да извършва лесни операции в обкръжаващата човека среда. Инженерите на Асимо усъвършенстват ходенето му. Докато по-ранните роботи трябва да спрат, за да завият, Асимо има безпрецедентната способност да ходи и завива плавно, благодарение на интелигентната гъвкава технология на Honda за движение в реално време. Асимо може да предвиди следващото си движение и да коригира центъра на тежеста си спрямо него. Освен че може да се изкачва и да слиза по стълби, Асимо може да поддържа равновесие автоматично без предварително зададени настройки. Това прави възможно изкачването на наклони и дори балансирането на един крак.
Височината на Асимо също е резултат от важно стратегическо решение. Ръстът му позволява лесно да работи в нашата собствена среда, а очите му са разположени на височината на погледа на седнал възрастен човек. Асимо е оборудван с технологии за гласово и визуално разпознаване, които му позволяват още по-добро взаимодействие с хората. Развитието на Асимо продължава, приближавайки го все по-близо до мечтата за разработване на робот, който е толкова съвършен, че може да помага на хората в ежедневието им. Трябва да се положат още много усилия, но чрез Асимо Хонда действително е направила стъпка напред в иновативната мобилност.